Здравейте! Утре настъпва астрономическата есен. Очакваме минимални температури от 6 до 11 градуса, а максималните ще бъдат от 23 до 28 градуса. По-високи ще са температурите по Черноморието и Югоизточна България. Ще духа слаб източен вятър, но времето ще се задържи предимно слънчево. Над планините ще бъде спокойно с слаб южен вятър. В сутрешните часове над Черноморието на места ще има ниска облачност и дори мъгла. Максималните температури на въздуха ще са около 24 градуса, колкото е и температурата на морската вода. През следващите дни очакваме повишение на температурите. В сряда на места над западните райони е възможно да превали. В четвъртък от запад на изток ще има временно увеличение на облачността. В западна и централна България се очаква да превали. Такова време ни очаква. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер!